Председател, уважаеми министри, уважаеми колеги! Уважаеми господин Министър, моят въпрос е продиктуван от няколко неща. Разбира се, тази тема отдавна не беше влизала в дневен ред, но очевидно темата е актуална. На първо място, моят въпрос е продиктуван от това, че имаме една ситуация с това споразумение между Европейския съюз и Република Турция, където и господин премиера днеска загадна тук в парламентарен контрол, че очевидно има проблем и очакваме такъв проблем. На второ място, моят въпрос е продиктуван и от изявленията на господин вицепремиера Каракачанов, който отговаря за националната сигурност, който каза, че очевидно там се случва нещо по границата. Има готовност армията да изпрати мигновено 2000 души, в които да реагират военни. И разбира се, това така възбуди не само моето любопитство, но и на медиите, защото имаше ред публикации по този въпрос. И мисля, че е съвсем редно тук днеска да ни отговорите с какъв интензитет е нелегалният и законово допустимият миграционен поток на българо-турската граница през месеци юли, август, септември 2019 година. Какви мерки се вземат към днескашна дата за недопускането на нелегални мигранти на територията на Република България и имате ли данни за предстоящо увеличаване на нелегалните мигранти през следващите месеци? Разбира се, на база на тази информация, която беше изнесена тук и от трибуната от министър-председателя, защото знаете, че тази тема е изключително болезнена. В минали периоди сме имали много сериозен миграционен натиск и това предупреждение на турския президент, че не спазвайки оговорките с Европейския съюз, ще пусне този поток от мигранти, който сме били свидетели през годините, дали в момента сме изправени пред подобна заплаха и каква е готовността, разбира се, на държавата да реагира в тази ситуация. Благодаря. Благодаря. Уважаеми господин Иванов, заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин Иванов, дами и господа народни представители, през месеците юли и август и до средата на месец септември 2019 година по подадена от българските гранични патрули информация до турските гранични власти са задържани общо 119 лица на съседна територия. След като са установили наличието на български патрули и постовете по линия на границата, други 816 лица самостоятелно са се завърнали във вътрешността на Република Турция. Българските гранични власти са задържали общо 63 лица, незаконно преминали границата. За сравнение със същия период на 2018 година се наблюдава намаление с около 2 пъти на броя при задържаните лица и опитите за незаконно навлизане на територията на страната. По подаден сигнал от българските гранични патрули, турските гранични власти са задържали 365 лица на съседна територия, други 2105 лица самостоятелно са се завърнали във вътрешността на Република Турция. Служителите на гранична полиция са задържали 113 лица. За противодействие и снижаване нивата на миграционен натиск на българо-турската граница се прилага комплекс от охранителни и оперативни мероприятия, отчитайки неговата сила и интензитет, по-важните от които са: от началото на 2019 година със заповед на министъра вътрешните работи е продължено провеждането на специализирана полицейска операция за противодействие на незаконната миграция, като същата се реализира в съответствие с утвърден от главния секретар на МВР план с посочени мероприятия и задачи. Осъществява се постоянно наблюдение за своевременно разкриване на миграционните групи на съседна територия. Чрез тристранния контактен център на гранично-контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево се осъществява непрекъснат обмен на информация с турските гранични власти за установяване и задържане на нелегални мигранти с пределната територия. Изградено в края на 2017 година временно възпрепятстващо съоръжение по цялата дължина на българо-турската граница над 235 км, оказва съществен възпиращ ефект по отношение на предприетите опити за незаконно навлизане на територията на страната. Активно се използва интегрираната система за наблюдение, изградена по границата с Република Турция. За обезпечаване на граничното наблюдение се използват допълнителни технически средства и системи, като мобилни системи за наблюдение. Осъществяват се полети с хеликоптерите на специализиран отряд за въздушно наблюдение към гранична полиция. Излъчват се гранично-полицейски наряди, осигурени с ръчни термовизионни камери, преносими системи за наблюдение и прибори за нощно виждане. Активна подкрепа в граничното наблюдение на българо-турската граница оказва и Европейската агенция за гранична и брегова охрана Frontex в условията на съвместна операция гъвкави оперативни дейности
по югоизточните граници се командироват сили и средства от други държави – членки на Европейския съюз. Министерството на вътрешните работи няма данни за предстоящо увеличаване броя на нелегалните мигранти, опитващи се незаконно да влизат на територията на страната с оглед на метеорологичните условия, късна есен и наближаваща зима. Искам да ви уверя, че Министерството на вътрешните работи съумява надежно да гарантира обществения ред и сигурност, основен приоритет в политическата програма на Политическа партия ГЕРБ е повишаване капацитета на охраната на държавните граници чрез комплекс от мерки и активно сътрудничество с съседните държави. Благодаря. Благодаря, господин Маринов. Дадох ви малко повече време. Може после в репликата да довършите. Заповядайте, господин Иванов, за реплика. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги, малко станах шокиран от част от вашето изказване. Мислех, че вие сте непартиен министър и едва ли Министерството на вътрешните работи е собственост на политическа партия ГЕРБ. Надявам се, се коригирате в репликата си. По отношение на отговора ви. На първо место искам да разбера къде е действителната истина, защото по информация на Министерството на вътрешните работи, която аз разполагам, са върнати от 1 януари 2019 година до 13 септември 2019 година близо 6000 души са направили опит да влязат в страната. На територията на страната по същите изправки са заловени близо 1000 души, нелегално пребиваващи. Те са влезли от някъде. И на друго место не разбирам този оптимизъм, че няма, аз надявам да е така, но как да разбирам разминаването на вашата справка, на вашата информация и казаното от министър-председателя, само преди половин час тук, и казаното от вице-премиера Каракачанов, преди седмица. И също така съм, винаги съм си казал мнението, че това с препятстващо съоръжение малко е под съмнение неговата ефикасност, защото преди седмица-две всички бяхме свидетели в мрежата как изтичаха кадри с една стълба, мигрантите как се минават, се едно влизат в съседния двор. И в тази връзка, нали, ще може, моля ви да бъдете по-обективен и да разберем къде е истина. Това, което каза министър-председателя и това, което казвате вие, и все пак да апелирам, бъдете професионалист, работете в Министерството за българските граждани, а не за една политическа партия. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Иванов. Заповядайте, господин министър, за дуплика. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин Иванов, дами и господа народни представители. На първия въпрос. Аз съм министър в правителството на господин Бойко Борисов и като такъв изпълнявам програмата на политическа партия ГЕРБ в управлението и залегнаните в нея приоритети, които касаят Министерство на вътрешните работи. По отношение на данните, които изнесохте, пак ще обърна внимание, моята информация беше само за българо-турската граница. Данните, които вие имате, са общо за границата ни, включително и вътрешната граница, която е с Гърция. Не ми стигна времето да продължа, но ще ви обърна вниманието, че за процесите, които вие говорите, всъщност са факт благодарение на изграденото съоръжение. Ние ефективно противодействаме на тези процеси, което обаче ги насочва по посока на по-трудната за охрана турско-гръцка граница. Естествено, когато в Гърция има проблем с незаконната миграция, той важи и за нас, тъй като, знаете, между Гърция и България има сухоземна, зелена граница, която обаче няма изградено съоръжение и няма как да има, тъй като сме страни членки на Европейския съюз. Така че в продължение на това ще потвърда думите на премиера. Преди да дойда на контрол, имах среща с новия министър на политиките на миграцията на Гърция. Поканих го на първата среща на министрите в Финландия, тъй като проблема наистина е сериозен. С него обсъдихме и какви инициативи трябва да предприеме България, Гърция и Кипър, тъй като ние сме държави, които сме в един регион и сме в такава ситуация трудна.
Наистина до 11 часа бяха преминали незаконно турско-гръцката граница 440 лица, което е изключително притеснително. Така че ви уверявам, че съоръжението наистина върши така сериозна работа. Лицата, които доброволно са се върнали съвследствие точно на ефективността на това съоръжение, и смятам, че ние работим в правилната посока. За съжаление, има обективни причини, които са извън територията на България, извън политиката на България, включително и трудно за влияние от политиката на Европейския съюз. Те са някъде по-далеч в трети страни, които ние се мъчим чрез двустранни споразумения и срещи да балансираме. Благодаря.